Казвам се Мартин Михайлов и съм управител на строежа и терминал 1. Освен това се занимавам с промотърска дейност в България и чужбина. Наблюдава се през последните години някакъв ренесанс на българската музика и то най-накрая нещата започнаха да се случват по определени стандарти. Наблюдава се също така тенденцията хората да си купуват билети предварително и ние правим изключително много разпродадени концерти, ние сме на много високо европейско ниво. Процентно сме имали вечери, в които сме достигали до 70-80% от посетителите да бъдат чужденци. Може би от близо половин година имаме барман, който е от Лондон и комуникира само на английски. Целта е средата да отговаря на все по-интернационалното присъствие. Хората отдавна не се делят по подобни отличителни белези. Центъра се раздвижи, започнаха да се появяват много готини местенца. Напоследък се наблюдава и тенденцията хората, когато излизат да държат да обиколят 2-3 места. Център на София дава много добри опции да се преместиш само с 100-200 метра и да попаднеш на друго място с други готини хора, което ще ти допадне.